Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Ще ви покажем интересни места, духовни ценности, исторически данни. Ще разговаряме и с интересни хора. Сега ви пренасяме, уважаеми зрители, в град Бобов дол, където гражданите на града чествваха 53 години от обявяването на Бобов дол за град. Градът беше в празнично настроение. Проследихме програмата в амфитеатъра на града, където стартира с водосвет за здраве и късмет. Благослови, Владико, благословен Бог наш, сега ни не и присно и вовек и веков. 1967 година село Бобов дол е обявено за град. За мен е чест да ви поздравя по случай 53-та годишнина обявяването на Бобов дол за град. Няма бъдеще без достойно минало. Тя работи за вас и затова получава приз Бет на годината номер 1. От нашата разходка, уважаеми дами и господа, в Бобов дол получихме едно голямо удовлетворение за една добра кметска работа. Градът беше чист, с много настроение от гражданите и гостите на града. Празничният ден завърши с програма от народни песни и танци на местни фолклорни групи от региона. След красивите кадри ви принасяме, уважаеми дами и господа, в още един град, където чесваха празника Петковден. Градът е Нови пазар. Празник на добрия пример, празник на добрия подвиг, целта, която трябва да следваме всички ние. Приближаване до нашият Създател Бога. Света Петка е родена през втората половина на 10 век. Отрано чула евангелските думи, призива на Бога към всички нас за това, че трябва да живеем съвършено. Когато нейният по-голям брат става епископ, а нейните родители напускат този свят, тя се отказва от всичко, което притежава и отива по подобие на преподобна Мария Египетска, първо в столицата Константинопол, а след това отива в пустинята до река Йордан. И вече в преклонна възраст се завръща в Епиват, там откъдето е напълно непозната за всички. След нейната смърт, тялото като на страница и като на непозната за местните хора жена е погребано там, където се погребват хора пришелци и хора странници. Тогава по един чудесен начин тя се явява на сън на един от местните, като нарежда тялото и да бъде изровено, те го намират нетленно. Един от основните признаци за святост. Да можем да си пожелаем на първо място много здраве, че най-вече трябва да молим Бога заедно да бъдем истински човеци. Казвам се Светослав Георгиев и съм уредник на археологическият музей и килийното училище в град Нови пазар. В момента се намираме в килийното училище на град Нови пазар. Това е къщата на Илия Велчев Талимата. Буден гражданин за времето си, който през 40-те години на 19 век превръща една от стаите в своята къща в класна стая, където преподава най-елементарно четно и писмо на местни деца.
Къщата е основно възстановена през 80-те години на 20 век и днес представлява интерес за ученици и граждани и гости на град Нови пазар, защото тя е една историческа старина, която ни напомня за отминалите епохи, когато образованието също се е ценяло, както трябва да го ценим и днес. Съм Златина Таскова, заместник мед хуманитарна политика и проекти програми с хуманитарна насоченост. Ресора е много голям, включва образование, култура, спорт, младежки дейности, вероизповедания. Здравейте и добре дошли на традиционния лекоатлетически пробег, чест на празника на нашия град Нови пазар. Социални услуги. Започнахме да работим по няколко наши си проекта. Едно от нещата, които направихме е ремонт на домашен социален патронаж. Като в много малки места в България, така и в Нови пазар, основният проблем е това, че има много възрастни, самотни и болни хора, на които общината трябва да подаде ръка. Домашният патронаж години наред е с 250 потребители и трябваше да направим така, че да увеличим капацитета и малките населени места от общината да имат достъп до тази социална услуга. Домашен социален патронаж е изцяло на общинска издръжка, това е отговорност на общината и вече 500 души ще започнат да се хранят и да ползват услугите. Домашният патронаж предоставя не само топъл обяд, предоставя и домашни помощници, които се грижат за хигиената в дома на потребителя, така и снабдяване с лекарства, основни хранителни продукти, заплащане на сметки, ток, вода. Отговорности и ангажименти много, но работя с един перфектен екип, благодарение на който нещата се случват. Господин Георгиев не е правил промени в общинска администрация. Удоволствие да се работи с моят енергичен кмет и екипа, който работи, също е много млад. Това са млади хора с друго виждане, много идеи. Мисля, че екипа се справя, въпреки много трудните времена, в които сме. И най-важното, нека всички са здрави. Здравейте, казвам се Георги Георгиев и съм кмет на община Нови пазар от ноември месец 2019 година. На 32 години съм семеен с едно дете. По професия съм агроном, растителна защита. Вече една година съм градоначалник на една община от среден тип с население около 20 000 души. Всеки ден се срещаме с различни разнородни дейности, проблеми, ситуации, в които трябва да се вземат решения. Вземеш даденото решение, като се обърнеш, за теб да виждаш последствията и те да са позитивни. Правим всичко необходимо, за да покажем на всички мои съграждани, че младите хора могат да вършат работа, могат да отстояват интереси, да вземат важни решения и да направим в края на мандата така, че всички ние да живеем в една по-добра община и всички хора да имат един по-достоен живот. Първото и най-важно нещо, което трябва да спомена е, че има приемственост с предишното ръководство и с предишните ръководства като цяло. Позитивните неща трябва да се продължават. Това, с което се гордее община Нови пазар, са трите национални конкурса. Първият от които е литературен конкурс Калина Малина за детско-юношеска литература. Домакини сме и на национален конкурс за акордеонисти, танцуващи клавиши се казва. Национален конкурс също организираме за гайдари и инструментални камерни състави, вълшебни ритми. Тези трите конкурса се провеждат вече повече от десетилетие. Събират в града ни
хора от цяла България. И именно на такива културни мероприятия е мястото, където да покажем всичко това, което сме направили за града и за нашите съграждани. В града ни в момента текат доста ремонти. Работим по един проект, свързан с пътната инфраструктура. Това е 24 км от републиканската пътна мрежа. В момента тече ремонт и се надявам до година да приключат успешно нещата, да се похвалим с един по-добре изглеждащ вход на града ни и така, както е модерно да се каже, да придобиеме по-европейски вид. Всичко това, което съм постигнал до момента, което ми дава сили да продължа да вървя в тази посока, е моята съпруга и моето семейство. Това са хората, които ми дават сили да продължа да правя това, което правя. Също така, другите хора, които ми дават сила, това са всички граждани на общината. За тази една година, откакто съм поел кормилото, усещам голяма подкрепа и честно казано понякога се плаша от това, защото всички хора имат очаквания, аз също имам такива. Считам, че е важно те да бъдат оправдани, иначе нямаше да се захвана с тази задача. Към моите съграждани искам да изкажа благодарност за подкрепата през изминалата година, да им кажа, че никога няма да ги подведа. Всяко едно мнение има значение, ние ще го чуем, винаги сме обърнати към хората, ще бъда плътно до тях. И тъй като най-ценното нещо в живота на човек е здравето, пожелавам също така на всички мои съграждани да бъдат здрави, за да може заедно да се насладим на всичко това, което предстои и което ще изпълним. България е една кауза, за която всички ние живеем. Казвам се Васил Христов и съм управител на фирма VR Group. Занимаваме се с месопреработка и производство на местни изделия, кебапчета, кюфтета, всички производни от кайма, суджуци, плескавици, кюфтета в було. Това са ни основните продукти. Суровините. Ние работим с една фирма, която е тук от нашето село, свинекомплекс, който ни предоставя изключително добри като вкусови качества свински и свежи продукти. Телешкото месо, с което работим, купуваме от кланица в Преслав. Това е основно в суджуците и продуктите, които са през зимата. Това е пресен суджук, той се суши на вятър. Това време е страхотно за сушение на суджук. Фирмата като съществуване е още от 1991 година и основният технолог във фирмата е човека, който е създател на фирмата. Още от самото начало си работим с стари изпитани традиционни български рецепти с подправки, които са също български основно. В България има работа изключително много, независимо от бранша, независимо от бизнеса. Когато човек е отговорен, когато е работлив, когато е последователен в идеите си, нашето производство се радва на много сериозен успех именно заради това. Казвам се Лазар Генчев. От 26 години съществува това предприятие. В началото започнахме от една стаичка в дома ни. Това беше краварник, който го преобразихме спрямо изискванията на Европейския съюз и започнахме да произвеждаме кисело и прясно мляко. Имаме поточна линия за затваряне, имаме пастеризатори. Работа и това е. Здравейте, казвам се Тодорка Генчева. Занимаваме се със съпруга ми с кисело мляко от много години. Семейство, което произхожда от ученическа любов. Завършили сме техникума по обществено хранене. Не сме се реализирали в общественото хранене, но това, което вършим, се доближава доста. Радваме се, че произведенията ни се харесват от хората и се търсят. Знаят, че те са чисти. Поръсваме и малко любов, за да стигне до всеки, който обича кисело мляко. Съм Ядаят Хасан ми е името. Този салон е може би повече от 10 години, но работя от 19 години като примерка.
Суворо жените са известни с това да изглеждат добре, където и да отидем в града, винаги казват, от Суворо жените изглеждат много добре. Кмета ни е много добър, млад човек е, който има амбиции и иска да направи много неща за града. Това много ми харесва, че е млад. Младите хора по принцип не ги оценяват, но те имат много желания за работа. И винаги съм си мислила, че младите по-добре ще се справят. Казвам се Настя Анастасова. Сладкарницата я открихме 2012 година и до сега сама се работя. Работих в една сладкарница от опита, който имах. Аз съм си измислила всичко, което трябва да правя. Направих собствена сладкарница и се работя. Клиентите ми основно са от Суворово, съседните градове Девня, Вълчедол, от селата. Идват хората на място, се поръчват. Правим торти за рождени дни, за юбилеи, за сватби, за всякакви тържества. Познавам кмета Данил Йорданов. Помага на бизнеса, общо взето, на който има нужда, за доброто на града всичко. Пожелавам му успешен мандат, да е жив и здрав и още дълги години да сме заедно. На клиентите най-вече здраве. Казвам се Данил Йорданов, на 45 години съм, семеен и съм кмет на община Суворово. Град Суворово за мен е всичко. Не само град, но и община Суворово. Суворово е около 5000 човека, а цялата община е 7500. От Варна сме на около 30 км, с община Девня сме на 12 км. На територията на нашия град голяма част работи при земеделието, друга имаме търговски магазини за хранителни стоки, заведения, строителни магазини също така. Но нас не спасява, че сме близо до Варна и до Девня, до заводите. Мисля, че работим добре в екип, едно 90% от администрацията остана. Изключително трудно ми беше, но смятам, че се справихме. Печелихме няколко проекта, като е един от най-мащабния, за мен най-добрия основния ремонт и обзавеждането на детска градина Буратино. Тя е на стоеност 940 800 лева. За сега се справяме достатъчно, доколкото да се останат учителите и персонала помощни на работните места. Подписахме за битова канализация в Пудо за 477 000 лева. Започваме асфалтиране на град Суворо около 11 улици. Процес на изпълнение сме, най-вероятно другата календарна година ще започнем вече с асфалтирането, имаме избран изпълнител. Най-често ме търсят за тяхните лични проблеми, търсят работа също така, за всички, които се сетят. Се смятам следващите 3 години да участвам с нови проекти за развитието на нашия град и за доброто на хората. Надежда имам, пожелавам здраве на всички нови кметове, пожелавам здраве и смелост да вървят напред. Вашият кмет тази година работеше успоредно с общинските дела и борбата против коронавируса. Затова от предаването БГ Маршрути ние му пожелавам един успешен мандат, един приз за смелост, да му е честито номер 1 на няколко предоставя. Успехът не е само мой, то е на цялата администрация, както и на Общински съвет. Работим добре. Казвам се Стефка Димбола Танасова. От 96-та година създадохме този комплект. Хотел Механа Рай, 10 стаи. В градината имаме 45 места. При нас идват за рождени дни, именни дни и банкети. Цяла България имаме гости в хотела. Това беше всичко за днес, уважаеми дами и господа. Ще се видим следващата събота по същото време.
Thank you.